Здравейте, приятели! Опа, ще изтърва камерата. Това е Божидар в момента, който гледате. Аз съм Илчо. Така. 15 ще има много клипове след този месец, нали? След една седмица, да. Ще има клипове за най-известните. Примерно МГК. Няма съседи, които. Няма да оставя описание. Не са сърдеци. Друго ко. Ето, това е Божидар. Здрасти. И той има собствен канал, ама не качва клипове. Що не качваш? Защото нямаме време. Яко преш. Кой е това? Дед го видях. Футбола. Да го играем, бе. Да се познаем, я. Ари, бе. Хай. Това беше от нас. Извинете, бързаме да играем мултиплеер. Може да имате такива... може да имате такива клипове на игри от телефона на този. Да, ето това е телефона. Да ни кайче, че сме бедни, че нямаме телефони. Така, чао. И вижте, какво става тук. Това не трябваше да го кажа.